А темата за акциите на МВР коментира и служебният министър-председател Димитър Главчев в началото на днешното правителствено заседание. 168 са постъпилите сигнали в силовото ведомство, над 580 са съставените протоколи. Задържани са 30 души по време на спецакциите на полицията, които към този момент са вече 160. Премиерът за пореден път подчерта, че приоритет на служебния кабинет е провеждането на честни избори. Работата и в момента продължава и ще продължи до тогава, до когато имаме такова задължение. Основната цел е да няма никакви изкривявания в изборния процес, да няма нарушения при провеждането на изборите и когато има установени, нарушения, както виждате, МВР съвместно с прокуратурата действа, когато става въпрос за сигнали за купуване и продаване на гласове.